ли се чувствата днес национално външно оценяване по български език и литература? Ами, не много спокоен. Какво те притеснява? Не успя да минеш целия материал? Ами, не че не успях, просто малко сега. Притеснявам се сега. А от тук нататък какви оценки искаш и къде си се ориентирал, към кое училище? Ами, все още не съм сигурен на къде искам, но до края на работа ще съм се... Как се чувствате? Мислите ли, че ще ви върви по вода днес? Възможно е. Какви оценки очаквате и какъв е вашия път от тук нататък? Ами, достатъчно труд положих и предполагам, че ще получа висока оценка. Къде искате да учите? Езикова гимназия. Какъв език си избрахте? Ами, за втори руски, първи английски. Малко притеснение. Какво ви притеснява? Не успяхте да усвоите целият материал или не? Ами, не. Аз притеснявам за преразказа, дали ще запомня абсолютно всичко. Извънредното положение, дистанционното обучение, по какъв начин ви се отрази? Това беше ли добре за вас? Успяхте ли да усвоите целият материал, така както вие желаете? Ами, да. На мен лично не ми повлия много. Аз си учих постоянно. А от тук нататък къде? Какъв е вашия избор за училище? Езикова гимназия. С какъв език? Английски. Аз съм в езикова с английски и руски. Ами обучението мина както в училище. Не беше чак такава голяма разлика за мен. Учих се постоянно. Когато си постоянно, няма да имаш такива проблеми, каквито имаш по принцип. Така един, че в училище е същото. Ми притеснявам се повече на матурата за преразказа, тъй като трансформиращия е доста по-подробен и под притеснение може да запомниш повечето неща и заради това. Национално външно оценяване по български език и литература, току-що като че ли вече влязаха всички ученици, всички седмокласници? Да се надяваме, че са всички. Това ще разберем малко след 9 без 15. При строг контрол? При строги противоепидемични мерки, някакви проблеми имаше ли до сега? Не, абсолютно никакви проблеми. Единствено проблем ни създаде дъжда, защото трябваше да осигурим условия да приберем децата, да не останат под дъжда. Но мисля, че и с това се справихме. Това, че децата са под напрежение, е ясно за всички, макар и да не си признават, но това е нормално. Колко стаи отделихте за седмокласниците? По колко човек ще бъдат в стая? Седмокласници ще бъдат по 10. Във всички стаи, в една стая са 7, в друга 9. Общо 5-7 и 3-10 стаи. Квесторите? Да. Квесторите са на лице, на време, инструктажа. Приключи на време. Всичко е нормално.